изток. Нещо от душата, брат, махте бито. JP on the beat. Кажи ми, господи, защо съм тук? Какво ли не направих да стигна до тук? И аз като всички хвалям боклок. Но има ли смисъл да правя още звук? Кажи ми, господи, защо съм тук? Какво ли не направих да стигна до тук? И аз като всички хвалям боклок. Но има ли смисъл да правя още звук? Годините минават, аз оставам същия. Всяка неделя църква, питам се могъщия. Къде сгреших и колко нараних? Колко камен сърца забраних? Вече съм малък, дори сладък. Стана голям в очите на другите опадък. Колко време това ще го правя? Не знам дали от това ще се изправя. Постигнах целите, които поиска. 10 години за това се блъска. Да оставя име, наследство зад мене. Всичко това се превърна в мое бреме. Кажи ми, господи, защо съм тук? Какво ли не направих да стигна до тук? И аз като всички хвалям боклок. Но има ли смисъл да правя още звук? Кажи ми, господи, защо съм тук? Какво ли не направих да стигна до тук? И аз като всички хвалям боклок. Но има ли смисъл да правя още звук? Живота ми стана друг, всеки ден се чувствам друг. Имах много моменти, за какво? За да ме оставят, питам се защо. Връщам отново лентата, всяка вечер с джейби сме отново в схемата. И така, брато, живота ми минава. Чудя се кога ли всичко отминава. Защо продължавам да правя това? Защо? Като мислих, че го правя за цялата тайфа. Очевидно всички сме загубили пътя си. Падаме, ставаме, не държим на живота си. Молим се в черква, кога всичко ще свърши. Сега трясете лесото, то ни мърши. Кажи ми, господи, защо съм тук? Какво ли не направих да стигна до тук? И аз като всички хвалям боклок. Но има ли смисъл да правя още звук? Кажи ми, господи, защо съм тук? Какво ли не направих да стигна до тук? И аз като всички хвалям боклок. Но има ли смисъл да правя още звук? Има ли смисъл? Кажи ми, господи, защо съм тук? Какво ли не направих да стигна до тук? MG Real Beat.